Добър вечер. Започва централната емисия новини на Евронюз България. Ето и водещите теми от деня. 44 висши училища и университети затвориха врати заради недофинансиране. Кабинетът отпусна допълнителни 80 милиона лева. Повече от 1 милион души в трудоспособна възраст у нас не работят и не учат, а в над половината от общините заетостта е около или под 50%. В Иран обявиха 5-дневен национален траур по повод смъртта на президента Ебрахим Рейси. 44 висши училища и университети затвориха врати в знак на протест. Решението беше взето от Общото събрание на съвета на ректорите, въпреки отпуснатите от правителството средства за заплати. Близо 80 милиона лева допълнително за възнагражденията в държавните висши училища осигури служебният кабинет. В края на миналата седмица кабинетът реши системата на висшето образование да получи допълнителни 40 милиона и 700 хиляди лева към отпуснатите преди дни 39 милиона за индексиране на трудовите възнаграждения на академичния състав. Според заместник ректора на УНСС Матилда Александрова, проблемът с финансирането на висшите училища съществува от години. Всички тези действия всъщност са насочени към най-важната инвестиция. Това е инвестицията в образованието. А свидетели сме на това, че през последните години и то доста години висшето образование в България е недофинансирано. Липсва ресурс, за да може да говорим за качество на образователния процес, да говорим за задържане на младите преподавателски кадри в университетите на България. По-високи заплати в сектора ще подобрят качеството на висшето образование у нас, твърди Илиян Чабуклийски, председател на студентския съвет на УНСС. В момента е гласувано да има докторантската стипендия да бъде 150% от минималната заплата, която да влезе от 1 април 2024 година, но виждаме, че имаше забавяне в това решение. Беше взето решение в Народното събрание, но не бяха отпуснати средствата. Реално в тази част студентите и докторантите се включват в тези протести, като доколкото разбирам, вече са намерени средствата и се надявам в най-скоро време и преподавателите и докторантите да получат своите стипендии и възнаграждения. Изпитната сесия на студентите не беше прекратена въпреки протестните действия. Над 46 000 зрелостници се явиха днес на втора матура. Вариант 1 беше изтеглен в Министерството на образованието и науката. Английски език, икономика и здравно образование са най-често предпочитанията на зрелостниците за втората матура. Над 20 000 ученици от професионални гимназии защитиха дипломен проект или развиваха тема от теорията, необходима за придобиване на професионална квалификация. Резултатите от изпитите ще бъдат обявени до 7 юни. За първи път тази година зрелостниците ще имат право на повторно явяване на матурата на есен. Това няма да промени оценката им в дипломата, но може да им помогне за кандидатстването в университет при по-добър резултат. Повече от 1 милион души в трудоспособна възраст у нас не работят и не учат, а в над половината от общините заетостта е около или под 50%. Това показват данните на съвета за икономически анализи. Повече от 1 милион души в трудоспособна възраст у нас са неактивни. Това стана ясно от притеснителните данни, които бяха изнесени в Министерския съвет, където бе представен анализ на съвета за икономически анализи на работни места в България. Повече от 1 милион души в трудоспособна възраст в страната са неактивни. Тоест те нито работят, нито учат. В повече от 50% от общините в страната заетостта е около или под 50%. Са необходими специфични регионално таргетирани политики, тъй като, както показах, разликите са доста големи между различни региони на страната. Сега, за да могат тези политики наистина да постигнат целите си, те трябва да бъдат ефективни. По-малките общини в България са по-уязвими от трусовете на пазара на труда, отколкото по-големите, твърдят експертите. Според нас за тях е нужна по-голяма диверсификация на местната икономика, която да смекчи ефектите от тези отрицателни шокове. И всъщност това е нашата втора препоръка – диверсификация на местните икономики на малките общини. Анализът сочи, че заетостта е неравномерно разпределена в страната и има ясно изразен регионален профил. Специалистите проучват как ще реагира местният пазар на труда, ако се увеличи работната сила. Основните теми на анализа са свързани всъщност с сериозните дисбаланси в нивата на заетост, на икономическа активност –
по територията на България. И това е една изключително важна тема, защото трябва да се опитаме в България да имаме по-таргетирани регионални политики, които да адресират тези дисбаланси. За малките общини е нужно по-добро финансиране за грижата за възрастните хора, според авторите на проучването. Необходим е също по-ефективен достъп до финансиране за предприемаческа дейност. Инвестиции в транспортната свързаност също са от ключово значение, според изводите на изследването. Апелативният прокурор на София Росен Димов подаде оставка. Той беше изслушан във временната парламентарна комисия по казуса Мартин Божанов. Тогава заяви, че не познава Божанов и не иска да изчисти името си. Очаква се оставката му да бъде разгледана на прокурорската колегия към Висшия съдебен съвет в сряда. А Столичният общински съвет ще се събере извънредно този четвъртък. Две са темите, които ще обсъждат съветниците. Спирането на Симеоновския лифт и реорганизацията на движението в центъра на София. Служебният премиер Димитър Главчев вече е възложил на ДАНС да направи проверка във връзка с спирането на лифта в Витоша. В писмото си той е акцентирал върху широкото обществено недоволство по казуса. От Витошевски излязоха с официална позиция, в която призоваха случаят да не се политизира и институциите да поемат отговорност за връщането на съоръжението в експлоатация. А лидерът на Спаси София Борис Бонев обяви, че Столичната община обжалва решението на Административния съд за преустановяване на реорганизацията на движението по булевардите Патриарх Евтимий и Витоша. Започна безсрочен протест на таксиметровите шофьори в София. Те настояват за връщане на закритите стоянки по булевард Патриарх Евтимий. На този етап няма да се блокират пътни артерии, подчертаха от бранша. До премахването на стоянките се стигна заради новата организация на движението в центъра на София. Таксиметровите шофьори заявиха, че в знак на протест ще бъдат върнати всички табелки на стоянки, а такситата ще могат да спират на всяка от тези локации, дори и да са отстранени от кметството. И в момента са в процес на възлагане първите такси стоянки, които да бъдат оправени от гледна точка на знаково стопанство, на маркировка, по отношение на контрола за спазване на правилата за паркиране на такси стоянки, както и се предвижва напред чисто процедурно направата на нови или възстановяването на преди съществуващи такси стоянки. Тоест, от наша гледна точка, искането на тази част от таксиметровия бранш се изпълнява и както лично им заявих по време на тази среща, дайте ни 2 месеца, това не отнема дни, това отнема понякога повече време, седмици. Виждате и за Патриарха колко време отнема една организация на движение да се съгласува и да се изпълни. Дайте ни 2 месеца, ако тогава не сме постигнали нищо, протестирайте. Не ни дадоха и 2 часа. А сега към водещата новина от света. Президентът на Иран Ебрахим Рейси и външният министър Хюсейн Амир Абдолахиан загинаха в катастрофа с хеликоптер. Какво се знае до момента, ще разберем от международния ни редактор Тодор Драганов. Здравей! Добър вечер, Анастасия. Добър вечер, уважаеми зрители. Това, което е най-важното и което знам към момента, е, че президентът на страната е загинал по време на полет от Азербайджан към Иран, като основната причина за това, според властите в Техеран, е лошо време и студено време, поради което един от хеликоптерите е замръзнал и следователно се разбил в планината, в която е намерен, в последствие са намерени останките. Експерти обаче смятат, че хеликоптерът, тъй като е бил прекалено стар или по-скоро той е един американски модел от 1962 година, не е издържал и не е бил добре подготвен за точно такива дълги преходи, каквито са предприемали иранските служители. Много важно е да знаем какво предстои от тук нататък в Иран. Върховният лидер Аятолах Али Хаменей днес обяви, че ще има 5-дневен траур, в който страната ще почете покойният президент Ебрахим Рейси. В същото време той назначи вице-президента за президент на страната и му даде следната задача, която е да организира избори в следващите 50 дни, като тези избори ще трябва да излъчат новия президент и новото правителство на страната, което в последствие ще продължи да провежда и да осъществява политиката на страната, която се приели така наречената консервативна политика на Иран. И това, което аз предлагам, нека да видим повече в следващите 2 материала, сред които са и международните реакции на случилото се. Първо да видим какво се случи, след това и за реакциите ще поговорим. Президентът на Иран Ебрахим Райси и външният министър на страната са загинали при катастрофа с хеликоптер. Това стана ясно след като издирвателни екипи са открили останките в провинция в източен Азербайджан.
Това съобщи висш ирански служител. Инцидентът е станал в планински терен и при студено време. Иранската информационна агенция МЕР също потвърди смъртните случаи. Държавната телевизия на свой ред съобщи, че на снимки от мястото се вижда, че хеликоптерът се е забил в планински връх, въпреки че няма официална информация за причината за катастрофата. Райси е бил на границата с Азербайджан, за да открие язовира Кискаласи, който е съвместен проект между двете страни. Той е бил придружаван от президента на Азербайджан Илхам Алиев. На свой ред върховният лидер на Иран Аятолах Али Хаменей назначи вице-президентът Мохамед Мукбер за временен президент, като той ще трябва да организира избори в рамките на 50 дни. Хаменей обяви и 5-дневен траур. Обявявам 5-дневен публичен траур и поднасям съболезнование на скъпия ирански народ. Господин Мохамед Мукбер, съгласно глава 131 от Конституцията, ще отговаря за управлението на изпълнителната власт и е натоварен с задачата да организира избора на нов президент в рамките на 50 дни с помощта на ръководителите на парламента и съдебната власт. Катастрофата се случва в момент на нарастващо несъгласие в Иран във връзка с редица политически, социални и икономически кризи. Иранските духовни управници са изправени пред международен натиск заради оспорваната ядрена програма на Техеран и задълбочаващите се военни връзки с Русия по време на войната в Украина. Откакто съюзникът на Иран Хамас нападна Израел на 7 октомври, провокирайки израелското нападение в Газа, в целия близък изток избухнаха конфликти, в които участват групировки, свързани с Техеран. От години мнозина смятат Раиси за силен претендент за наследник на Хаменей, който одобрява основните му политики. Победата му на стриктно управляваните избори през 2021 година постави всички клонове на властта под контрола на традиционалистите след 8 години управление на прагматика Хасан Рухани. Световните лидери изразиха съболезнованията си към Иран, след като стана ясно, че президентът Ибрахим Раиси, външният министър на страната и няколко други души са загинали. Сред държавите изразили съпричастие са Русия, Китай, Турция, Обединените арабски емирства, Катар, както и Европейският съюз и НАТО. Множество световни лидери изразиха своите съболезнования към Иран и семействата на загиналите в катастрофата с правителствен хеликоптер, при която загубиха живота си президента Ибрахим Раиси, външният министър Хюсейн Амир Абдулахиян и още няколко души. Сред първите бяха президентите на Русия и Турция. Президентът Путин изпрати съболезнователна телеграма до Иран. Той изрази най-дълбоките си съболезнования на върховния лидер на Ислямската република във връзка с трагичната катастрофа. Китай също поднесе своите съболезнования, като заяви, че Пекин е загубил добър приятел. Президентът Си Цзинпин изтъкна, че откакто президентът Раиси е встъпил в длъжност, той е допринесъл значително за опазването на сигурността и стабилността на Иран и за насърчаването на националното развитие и просперитет. Неговата злощастна смърт е огромна загуба за иранския народ, а също така причина Китай да загуби един добър приятел. Европейският съюз също изрази съболезнованията си към Иран чрез председателя на съвета Шарл Мишел и върховният представител по външната политика Жозеп Борел. Говорителят на НАТО показа съпричастността на Алианса в платформата X, а директорът на Международната агенция за атомна енергия Рафаел Гроси призова за минута мълчание след като научи новината. Това стана по време на реч пред Международна конференция за ядрената сигурност в Виена. Всички сме наясно с трагичните новини от тази сутрин. Затова ви моля да се присъедините към мен и да запазим минута мълчание. Съседите на Иран от Персийския залив, Обединените арабски емирства и Катар също изразиха съжаление за смъртта на Раиси и останалите загинали. На свой ред в Иран хиляди хора започнаха да се събират по улиците на градовете, за да покажат своята тъга. Международният наказателен съд обяви, че издава заповеди за арест на трима лидери на Хамас и на израелския министър-председател Бенямин Нетаняху, както и на министър на отбраната на страната Йоав Галант. Те са обвинени в престъпление срещу човечеството. Нееднократно ООН и други хуманитарни организации са обвинявали Израел, че възпрепятства доставките на помощи в ивицата Газа.
Международният наказателен съд издаде заповеди за арест на трима лидери на Хамас, на израелския министър-председател Бенямин Нетаняху и министърът на отбраната Йоав Галант. Главният прокурор на съда Карим Хан заяви, че според него обвиняемите са отговорни за военни престъпления и престъпления срещу човечеството в ивицата Газа и Израел. Израел не е член на съда и дори ако заповедите за арест бъдат издадени, Нетаняху и Галант не са изправени пред риск от съдебно преследване. Заплахата от арест може да затрудни пътуванията им в чужбина. Според последните оценки на здравните служители в Газа, израелската офанзива е отнела живота на над 35 000 палестинци, поне половината от които са жени и деца. Предизвикана е хуманитарна криза в Газа, като 80% от населението е разселено, а хиляди хора са на ръба на глада. On the basis of evidence collected and examined and analyzed... Моята служба обвинява Нетаняху и Галант като извършители в извършването на престъпления срещу човечеството. Израел, както и всички държави, имат право да защитават населението си. Тези права обаче не освобождават Израел от задълженията му да спазва международното хуманитарно право. Умишлено причиняване на смърт, глад, наранявания и страдания на цивилно население е престъпно средство за постигане на военни и политически цели. ООН и други хуманитарни агенции многократно са обвинявали Израел, че възпрепятства доставките на помощи по време на войната. Израел е изправен и пред Южноафриканско дело в Международния съд, в което е обвинен в геноцид. Израел отхвърля тези обвинения. Същевременно десетки са загинали и ранени след израелски въздушен удар в ивицата Газа. На фона на това Израел съобщи, че силите му са ликвидирали виш командир в Рафа. Междувременно пред студенти в Атланта американският президент Джо Байден заяви, че е призовал за прекратяване на огъня. Най-малко 35 души са били убити при въздушен удар в централната част на Газа. Сред тях са 7 деца и 9 жени. Това съобщиха от болница Алакса. От заведението допълват, че броят на загиналите при удара в лагера Нусейрат непрекъснато нараства. Според тях изглежда, че много от жертвите са в резултат от разрушаването на блок в района. От своя страна, израелските отбранителни сили допълнително разясниха сухопътните си операции около беженския лагер Джабалия в северната част на Газа. Армията заяви, че е нанесла десетки удари в района, за да подпомогне силите, които се борят с въоръжени терористични клетки на място. Те добавиха, че войниците са открили големи количества оръжия, включително експлозиви, противотанкови ракети, автомати Калашников, дронове и гранати. Впоследствие стана ясно, че израелските военновъздушни сили са убили високопоставен боец на Хамас в Рафа. На свой ред президентът на Съединените щати Джо Байден заяви, че е призовал за незабавно прекратяване на огъня в анклава. Това стана по време на реч по случай края на учебната година в колежа Морхаус в Атланта. Изказването му идва на фона на ожесточените пропалестински протести в университетите в цялата страна. Заради хуманитарната криза в Газа призовах за незабавно прекратяване на огъня. Работя денонощно за изграждането на траен и устойчив мир. В доклад на агенцията на ООН се казва, че Газа е изправена пред тежко продоволствено положение, тъй като едва 300 камиона с помощи са влезли в ивицата, откакто Израел предприе нападение срещу Рафа. На 7 май израелските сили завзеха палестинската страна на граничния пункт с Египет, което доведе до спиране на доставките на помощи там. Службата на ООН за координация на хуманитарните въпроси заяви, че повече от 3000 метрични тона храна в основните складове са станали недостъпни за партньорите в областта на продоволствената сигурност поради продължаващите военни действия. И към войната в Украйна, поредна серия руски нападения. Най-малко 11 души са загинали при удар по курорт край град Харков. Президентът Володимир Зеленски заяви, че през изминалите дни армията е укрепила силите си по границата. Русия е нанесла удар по курорт в покрайнините на Харков и атакувала села в околността, убивайки най-малко 11 души и ранявайки десетки други. Спасители съобщиха, че първоначалният удар е бил последван от втори около 20 минути по-късно. Той е бил насочен към екипите за спешна помощ на мястото на инцидента. По-късно украинските сили съобщиха, че са свалили всичките 29 дрона, изстреляни от Кремъл. 16 от тях са били свалени над южната област Николаев, където отломки са нанесли щети на частна резиденция и са предизвикали пожар. Това съобщи губернаторът на областта. Летателни апарати са били насочени и към Одеска и Полтавска област, като цели в Харковска област са били нападнати с балистична ракета Искандер-М.
От своя страна обаче, украинският президент Володимир Зеленски заяви, че въоръжените сили са укрепили позициите си по границата през последните дни. В резултат на труда ни през тези дни укрепихме позициите си в Харковска област. Силите ни също така ефективно унищожават окупаторите в посока Донецк. Имаме напредък край Чесив Яр и други места. На свой ред украинските военни обстрелваха райони на южната руска Белгородска област, като раниха най-малко 13 души и повредиха жилища. Това съобщи областният управител Вячеслав Гладков. Той добави в Телеграм, че ракети са ударили град Шебекино. Впоследствие стана ясно, че руската петролна рафинерия Славянск, разположена в Краснодарския край, е била повредена след нападение с дрон. 6 безпилотни самолета са паднали на територията на съоръжението. Рафинерията в Славянск е частен завод с капацитет около 100 000 барела на ден. Тя доставя гориво както за вътрешна употреба, така и за износ. За да отговори на нуждите на армията, политическото ръководство на Украина прие закон за мобилизацията. Той би трябвало да улесни идентифицирането на всеки мъж годен да носи оръжие. В друг нормативен акт са разписани солидни глоби и наказания за лица, които се укриват от военна служба. С новия закон за мобилизацията, украинската армия се надява да попълни уределите си редици и да изпрати попълнения във всички части на фронта. Текстът, приет от парламента и разписан от президента Зеленски, ще улесни идентифицирането на всеки годен за служба на възраст от 25 години нагоре. Предвидени са и стимули за войниците, като парични бонуси или средства за купуване на къща или автомобил. В учебен център на 3-та десантно-штурмова бригада доброволци биват подлагани на тестове за физическа годност. Следва ускорена стрелкова и тактическа подготовка и изпращане на фронта. Заложници на цялата ситуация са не тези, които се страхуват от мобилизацията, а войниците, които са на фронта. Един взвод трябва да включва 10 мъже, а сега са по 3. Тяхното положение трябва да се облегчи, затова сме се събрали тук и се подготвяме да ги заменим. Мобилизацията изглежда ще срещне сериозни трудности, защото не са много желаещите, особено сред по-младите мъже. Леко се е увеличил броят на доброволците във възрастовия диапазон 30-35 години. Такова велика изменение не відбулося. Няма особено голяма промяна. Имаме малко повече мъже на 30 години. Преди идваха предимно млади хора, а сега тези на 30 годишна възраст се увеличиха с около 15%. Собственици на бизнес се опасяват, че някои от служителите им ще бъдат вербувани за целите на армията. Бизнесът ще се срине, ако служителите отидат в армията. Няма да има кой да работи. Няма да можем да си плащаме данъците и ще трябва да затворим. Президентът на Украина Володимир Зеленски подписа още 2 закона, които позволяват на някои затворници да се присъединят към армията. 5-кратно се увеличават глобите за лица, които се укриват от военна служба. А в последните седмици недостигът на личен състав се усеща на източния фронт и в Харковска област, където защитниците трябва да отблъскват постоянните руски атаки. Хиляди украинци са избягали от страната, за да не получат призовка за явяване по служба. Някои дори рискуват живота си, преплувайки река Тиса, която дели Украина от съседните Румъния и Унгария. И на финала на емисията нещо любопитно. Руският режисьор и изявен критик на Кремъл Кирил Сребренников показа новия си филм в Кан. Лимонов, баладата е за живота и творчеството на руския писател и дисидент Едуард Лимонов. Лентата се състезава с още 21 филма за голямата награда на фестивала Златна палма. Британският актьор Бен Уишоу дефилира на червения килим в Кан. Епизод от премиерата на филма «Лимонов» – баларата на руският режисьор Кирил Серебренников. Уишоу изпълнява ролята на Едуард Лимонов – френско-руски писател и политически дисидент. Драмата смесва различни характеристики на героя – буйстващ революционер, политически агитатор, камериер на милионер, автор на романи за собственото си величие. Проследява се живота му в Русия, Америка и Европа през втората половина на 20 век. Лимонов, баларата е четвъртия филм на Серебренников, селектиран в официалната програма на фестивала в Кан. Другите 3 са Лето 2018 година, Треска за Петров 2021 и Жената на Чайковски 2022 година. Продукцията е сред 22-та филма, които ще се борят за наградата Златна палма. Тя ще бъде връчена на 25 май.
Така се разделяме за тази вечер. Още новини ще намерите на сайта ни.